Много закашлюваш. Да, да, предното страшно. Той е разгорена колка на лунна светлина. Не, не, глупости, са мъжки. Смисъл, че. Не, то са мъжки заканително пеене. Любовна песен е това? Не, то е като са вече така, като че такова, като се бие. Такива е, кутараци, бе. Да, бе, да, бе, знаем, бе. Кутараци са, бе, да, бе.